Създаването на една корица е доста интересен процес и малко или много мога да кажа, че е предизвикателство, защото за нас основната ни задача е да създадем корица, която да достигне до конкретни читатели. Това да създадеш една корица, първоначално ние имаме една история, която разказва за някаква емоция. И нашата задача е чрез корицата да създадем тази емоция, която всъщност да ангажира читателя първо да си я купи. И в последствие вече да се да потъне в историята. Ние сме следващата част след коректора, след редактора, след преводача, след целият този екип, който стои зад една книга. След това идва и визуалната част и всъщност процесът започва от това, че първо за нас е важно каква е емоцията, както вече ви споменах. След това ни започва процеса, който е брейнсторминг частта. Започваме да разглеждаме наличните книги на пазара, които са в конкретния жанр. Много често за конкретен жанр има едни и същи книги, които ние целим малко да разчупим цялото това позициониране на някои от историите. Книгите на Лемур са доста така разнообразни, смисъл такъв, че говорим за тежки истории, но в същото време подхождаме визуално да е нещо различно и нещо по-разчупено. И в същото време да разказва за историята на книгата. По принцип в началото имахме време да ги четем, но в последствие се възползвахме от помощта и съдействието на коректора, редактора, всеки път различно и наистина това много ни помага, защото обсъждаме предварително книгите. Соня също естествено много ни помага. И всъщност с тяхно съдействие ние така можем да достигнем до важните елементи на книгата и всъщност това, което искаме да разкажем чрез корицата за конкретната книга. Ние правим проучване на различни вече корици. Често прекарваме време в книжарницата, за да разгледаме съществуващите книги на пазара. Сложното е това и хубавата им част също е да изкараш един важен елемент от книгата, който да грабне всеки един читател. И то понякога някои от книгите така са създадени, самия дизайн така го правим, че да може да хване различни групи хора. Добрата корица мога да кажа, че понякога е снимка, понякога е илюстрация, а понякога е комбинация от двете. И за това и за нас е предизвикателство и е доста интересно. Много често, например, се е случвало, тъй като ние изпращаме поне по 2 дизайн предложения. И когато дори ние не можем да вземем решение коя точно да бъде, защото този процес на избиране на корицата понякога си е доста дълъг. И тогава включваме и нашите читатели в социалните мрежи, което е за мен лично голяма радост, както и за целия екип на Ликитас, защото така ангажираме читателите, те сами да изберат корицата, като ги молим да гласуват. По принцип тенденциите, те горе-долу се базират и на дизайна като цяло в книгите, защото всяка година има конкретни дизайн тенденции, които преобладават. При книгите, да, лично ние използваме дизайн тенденциите, но честно да ви кажа, корицата на книгата, тя, ако мога така да се изразя, тя облича историята и загатва част от нея, което е различно. И ние не можем да си позволим една книга, корицата й да бъде с трендовете, дизайн трендовете, след като вътре тя има конкретно различна история. Като цяло, например, мога в момента да ви кажа за Сара Грос, книгата, която тук виждате, въпреки че това е второто издание. Но първото издание беше доста отново предизвикателство, защото самата история е доста тежка, разказва за Холокоста и Втората световна война. Но ние решихме да използваме един елемент, който в тази история всъщност е символ на свободата и надеждата. Звучи странно, но една лъжица за нашата героиня е точно това. И всъщност ние се насочихме към позитивното. Така че дизайн трендовете, поне подхода ни, не оказва толкова влияние на самата корица. Да, може да използваме конкретен цвят, например, който е, но ако отговаря на историята. Това, което аз най-много харесвам в този процес, подходът на различните издателства може да бъде различен.
Но при нас това, което правим е, че винаги имаме тъй наречения индивидуален подход. Както с децата да често така ни рекламират училище, детска градина, ние имаме индивидуален подход и аз така да кажа в нашия случай. Много често, вие ги виждате, като излезете сега на панаира на книгата, има издателства, на които всички корици си приличат. Това е един подход и той в никакъв случай не е лош. Те така се отличават, така брандират марката на издателството. При нас няма този подход и много често съм и чувала въпроса и дори критики, защо така подхождате. Хората как ще разберат, че това, нали, като погледнат на книгата, е книга на Лемур. Това е нашия избор. Ние сме решили да не се поддаваме на тенденциите, както тя вече отбеляза. Например, криминалните романи не са винаги черно и червено, с кръв и пистолети и така нататък. Просто имаме си собствено мнение и то е точно това. Много е трудно да се каже как се правят кориците, защото ние се базираме на усещането. И от тази гледна точка ако тръгна да разказвам историите зад кориците на нашите книги, мога да продължа до безкрай, защото те наистина са много различни.